Цветни костюми, атрактивни хореографии, артистично представени композиции ще се запомни 14-то издание на фестивала на мажоретния танц Мадарски конник. Надпреварата се проведе в изминалите почивни дни и събра 24 състава с над 500 състезатели, което направи състезанието едно от най-силните и най-масовите досега. Разбира се, имаше някои трудности, които бяха породени от това, че наистина конкуренцията е на едно много добро ниво. Но ние вземахме правилните решения и се надявам всички да бъдат доволни. Шуменските състави за пореден път се представиха силно и спечелиха 6 първи места. Момичетата на клуб Ритмик спечелиха 5 първи и 1 второ място от 6-те си изпълнения на фестивала.